Колко минути, за да видим какво е положението в Гърция с цените, какви са мерките, които там предприема южната ни съседка и да коментираме с вас. Антон Чавдаров проверява как Гърция на практика показва силна социална политика и за предстоящите празници в южната ни съседка. Правителството въвежда редица облекчения за домакинствата. А какво по-добро облекчение от понижаване на цените или поне задържането им на едни нива? Какво представляват кошницата на Кръстника и Великденската кошница в Гърция? Ще ни разкаже сега Антон Чавдаров, когато включваме на живо от Серес. Здравей, Тони! Здравейте от района на Серес. Аз се намирам на симпатичната малка градска градина в градчето Сидирокастро, съвсем близо до Серес. Тук сме, разбира се, съпъсвани от дъжда, за да проверим какво всъщност представляват тези така коментирани у нас кошници в Гърция. Какво прави гръцкото правителство? Наближава Великден и правителството определя продукти, характерни за Великден, като да речем козунаци и яйца, като обявява техен таван на цените, така че в магазините няма как те да се продават на по-високи цени от тези, които са заявени в Министерството. По този начин се ограничава възможността на търговците да печелят на гърба на празника, тъй като е ясно, че търсене ще има. Това представлява Великденската кошница. Кошницата на Кръстника пък е насочена към друг тип продукти. Продукти, които кръстниците подаряват на деца за този празник. Например, шоколад, играчки, такива продукти също имат таван на цените и по този начин се помага на хората. Преди малко аз посетих един супермаркет, в който закупих маслини и сирене. Общата цена за килограм маслини и килограм и половина краве сирене 18 евро. Не знам от коя кошница всъщност се възползвах. Вероятно от никоя, като разбрах профила на продуктите, но 18 евро тук в Сидирокастро, например, струва килограм и половина краве сирене и килограм маслини. По този начин в Гърция опитват да помогнат на хората. Тук на празник целта не е да печелят търговците, а целта е хората да могат да разполагат с достатъчно пари, така че да си купят всичко, което им е необходимо за предстоящия Великден. Благодарим ти, Тони, за тази информация. Връщаме се тук в студио.